Здравейте, скъпи студенти! След малко започва третата лекция от летния онлайн курс на Инвестор, с който отбелязваме 15 години от създаването на сайта. Благодарим ви за високия интерес към предишните две лекции. Вашата обратна връзка е изключително мотивираща за темите, които изготвяме с нашите колеги, водещите на Bloomberg TV България. Следващата лекция е посветена на очакваните и неочакваните ефекти за банките в България от отрицателните лихви. Темата е изключително актуална и много важна за всички, които възнамеряват да се занимават с банково дело. Но нека видим и кой е следващият лектор. Свилен Колев е автор и водещ на неделното обзорно предаване Инвестор по Bloomberg TV България. Той е и дългогодишен редактор с ресор банки и финанси в Инвестор БГ. Има опит в сферата на банковото дело, финансовите институции, паричната политика и макроикономиката. Стипендиант е на фондация Атанас Буров. В УНСС, където завършва магистратура по финанси, Свилен Колев е и докторант в катедра финанси. В университета работи по проекти, свързани с ефектите от неконвенционалната парична политика на централните банки и дълговото и фискално управление в новата история на България. Свилен е изявен участник в дискусията на Куп Инвестор и конференцията Investor Finance Forum. В лекцията си от летния онлайн курс на Инвестор БГ той ще сподели знанията и опита си за отрицателната лихва и банките в България. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Свилен Колев, а това са видеолекциите от част от образователната програма на Инвестор през лятото и така дойде моят ред да поговоря малко за една тема, която така не се говори особено много и не присъства и в икономическата литература чак толкова, че да бъде обект на някакви интересни анализи, финансови, така да се каже, изводи, но пък в последните години имаме отрицателни лихви, които така будят самия интерес и провокация за тяхното влияние, за това какви ефекти биха породили не само за финансовия сектор, но дали биха се пренесли и към реалния сектор. Преди да навлезем и в тези детайли за ефектите, как и отрицателните лихви дойдоха в България, преди да дам пример и как да ги избягваме, искам да обърна внимание на това, кой пръв, може би, говори за отрицателните лихви в икономическата литература, по какъв начин се споменават и има ли всъщност нещо общо с отрицателните лихви, които имаме в днешно време? На първо място, Силвио Гезел през 1915 година в своя труд "Естественият икономически ред или порядък" говори за отрицателната лихва, но като вид компенсация или като, как да кажем, данък, може би по-скоро за примера, който дава, ако кредитополучателите са повече от... тези, които дават кредит, са повече от тези, които искат да получат кредит, то последните могат да претендират за заплащане на тази изгода под формата на отбив от сумата на дълга, за което всъщност говори той като отрицателна лихва, т.е. една компенсация, ако тези, които искат да получат кредит, са повече от тези, които дават. Нобелов е от лауреат Джон Хикс, който е известен с компенсационните си критерии. Например, през 1937 година така засяга влиянието на негативната лихва. Според него, ако разходите за държане на пари в брой могат да се пренебрегнат, то винаги ще бъде печелившо това начинание да държим пари в брой, когато лихвата е под нулата, защото няма да бъде изгодно тези пари да бъдат отдавани под формата на кредит. Това според него би било правилно и печелившо парите да се дават под формата на кредит, само когато има положителна лихва. Ето защо той защитава тази теза, че при отрицателна лихва парите няма да могат да се отдават под формата на кредит и да се търси някаква облага за този, който го прави. Фридман дискутира през 1969 година за тези ефекти при държане на пари в брой и имайки предвид разходите за това, т.е. разходите за застраховка на парите, за транзакционните разходи, транспортните разходи, които те предизвикват при наличието на лихви около нулата, защото при съхраняване на дадена сума пари в брой все пак има разходи за
това съхраняване, които всъщност намаляват стойността на тези пари, ако се допусне, че все пак част от тези пари отиват за покриването на разходите по съхранението им. Това, което може да допуснем и всъщност да преминем към днешно време, е това, че няколко централни банки в света приеха отрицателни лихви. Тук говорим вече за номинална отрицателна лихва, а не за допускане на едно изменение между фактическата стойност на парите или на сумата, или на каквото искате приемете за бенчмарк, спрямо даден отбив или разход, който се прави в този бенчмарк, който сме приели. Тук вече имаме номинална отрицателна лихва, т.е. каквато се обявява от Централната банка или от търговските банки. Имаме и феномена отрицателна доходност по държавни ценни книжа, например. Говорим вече за истинска номинална отрицателна лихва, такова нещо, което не се е засягало в изследвания преди, такива, които се познава в икономическата литература по финанси и парична теория, но преди няколко години, в 2014 вече имахме 4 централни банки, които введоха отрицателни лихви. Датската в Швеция, швейцарската, Европейската централна банка и от 2016 Японската централна банка. Всяка една от тях прилага различен подход в въвеждането на отрицателната лихва. Някои от банките въведоха тази отрицателна лихва, за да стимулират целта си за инфлацията, други за да обуздават пък поскъпването на местната си валута, трети пък въведоха и, така да се каже, таван или пък коридор или пък граница на отрицателната лихва, т.е. определен интервал, от който тя се прилага. Това най-често се случва и по свръхрезервите, какъвто е примера с Японската централна банка, а пък и в България, макар че няма някакъв интервал, например, над определена сума да се прилага отрицателна лихва или под определена сума да няма такава. Това, което може да споменем от опита на тези 5 банки в Дания, Швеция, Швейцария, Европейската централна банка и тази на Япония, е, че до някъде ефектите, ако търсените от тях ефекти за повишаване на инфлацията или обуздаване на поскъпването на валутния курс, някъде, според различни изследвания, включително на Банката за международни разплащания, са били до някаква степен ефективни по отношение, например, на Дания, Швеция и Швейцария при тази мярка, която е предприета за намаляване на темпа на поскъпване на валутния курс, докато при инфлацията все още имаме някакви трудности. Пълният ефект върху финансовата система все още не може да бъде оценен, защото имаме около по-малко от 2 години на отрицателни лихви някъде и в само някои части на света, докато пък различните наблюдения показват, че една друга цел на отрицателната лихва, например да стимулира кредитирането, откъдето пък и да се повиши инфлацията, до някъде е успешна, защото, например, в Дания и Швеция се увеличава кредитирането, но пък тук също има и някои рискове, които са свързани с пасивната част на балансите на банките, която ще се спра малко по-късно. Искам да премина към това, как отрицателната лихва дойде у нас, след като Европейската централна банка през 2014 за пръв път понижи депозитната си лихва под нулата и след това с няколко стъпки тя вече е 0,4%. В края на 2015 година БНБ реши да приеме нова наредба за минималните задължителни резерви. Тя се нарича номер 21, изцяло нова, която въвежда понятие за свръхрезерв и въвежда отрицателна лихва по свръхрезервите, когато депозитната лихва в ЕЦБ е отрицателна и, разбира се, у нас свръхрезервите ще са 0, когато депозитната лихва на ЕЦБ стане 0 или пък е положителна. Тоест изцяло се зависи от решението на Европейската централна банка какви лихвени нива ще има по свръхрезервите на търговските банки. Това всъщност може би не беше неочаквано, защото още през 2014 част от средствата, които се съхраняват по сметките на търговските банки, т.е. по сметките на БНБ в Европейската централна банка,
по сметките за сетълмент бяха отрицателни и една година по-късно се въведе и такава възможност свръхрезервите на търговските банки по техните сметки в БНБ да имат отрицателна лихва. Това се пренесе в търговските банки от началото на 2016. Вече имаме половин година на действие на отрицателните лихви и за това е по-интересно да разберем как наистина се пренася този ефект върху търговските банки в България, как всъщност успяват да избегнат отрицателната лихва, дали всъщност успяват. Първоначалните наблюдения, които са още в първите дни на януари, бяха за това, че има по-голяма покупка на валута от страна на търговските банки от БНБ, с което те до някаква степен оползотворяват свръхрезервите си, които се намират в БНБ, изкарват една част от тях, но това е едно краткосрочно явление, защото само по себе си тези пари трябва да бъдат в някаква форма или в обращение, не могат вечно да стоят, например, по разплащателни сметки на банките и така нататък. Но тук и финансовите резултати, финансовите отчети на БНБ, които са консолидирани за цялата система, показват и наличието на прехвърляне на парични средства в депозити на виждане за сметка на намаляване на средствата на търговските банки по салдата им в Централната банка. Другото, което имаме като покупка-продажба на държавни ценни книжа, не се случва, защото няма много емисии на такива в България. Това е едно от нещата, където могат търговските банки да финансират, да насочат своите пари. А другото е да кредитират повече. Това също към момента не се случва. Все пак не е с темпото, което е желано и тепърво ще се оценява този ефект в България. Един от първите първоначални ефекти в довеждането на отрицателна лихва у нас е влиянието върху междубанковия пазар, където лихвените индекси на практика станаха отрицателни и до ден днешен имаме стойности на индекс SOFI-BIT до 10 месеца, с срочности до 10 месеца, това е с отрицателна стойност, а на SOFIBOR вече до 1 месец. Тези индекси се използват стоят в основата на формирането на лихвените проценти по кредитите, докато основният индекс на междубанковия пазар за overnight депозити Леония е отрицателен и той горе-долу следва отрицателната лихва по свръхрезервите. Разбира се, на междубанковия пазар трябва да се отчитат и обемите, които са ниски, което може да се направи и сравнение с другите централни банки, което самото влияние наистина на междубанковия пазар е най-силно и от БНБ го признават, но пък трябва да видим как ще се отрази това на цената на кредита и на депозитите. Това е един от другите рискове, които се приема. Може би, ако имаме номинална отрицателна лихва по депозити, дали това няма да доведе до тегляне на депозити за съхранение на пари в брой, например. И това все пак трябва да си има предвид как ще се отрази на лихвите по кредитите, защото стоейки в основата, лихвените индекси, които стоят в основата на формирането на основните лихвени проценти, които банките отпускат по формата на кредити, би имало един ефект върху нетния лихвен марж, т.е. ако лихвите по кредитите са по-ниски в следствие на по-ниските отрицателни лихви, то ще има притискане на това, което банките печелят под формата на отдаден кредит и това, което банките получават под формата, което плащат под формата на привлечени средства. Имаме въпроси, които така постъпиха от читатели за това дали отрицателните лихвени проценти ще доведат до фалити на банки. Тук сега не се конкретизира дали става дума за банки в България или за банки по принцип, но свиването на нетния лихвен марж означава по-малко приходи. Докато все пак отрицателната лихва може би довела до по-високо кредитиране, то би било за сметка на поемането на повече кредитен риск. Ако този кредитен риск се отрази и повлияе на обслужването на заемите, тук може да се създаде наистина риск за дейността на банката. Ако има отрицателна лихва по депозитите, която е видима, наистина може да се доведе и да се допусне оттегляне на депозити, което може да резултира в ликвидна криза. Но банката има все пак може би и други
проблеми, които са свързани на първо място с регулации, как се регулират наистина тези отрицателни лихвени проценти. Тоест, те не могат да бъдат една от причините за да видим фалити на банки. Има други причини, които са свързани на първо място с регулацията, на второ място с финансовите резултати, на трето място с самата дейност на банката, дали тя е търговска, дали е инвестиционна. Така че четвърто, може би източниците на финансиране, дали се финансира от капиталовия пазар, дали разчита на депозити. Фактори, които не могат еднозначно да кажат, че отрицателната лихва би могла да доведе до фалит на банки. Друг въпрос е как хората могат да се спасят от отрицателните лихвени проценти. Един пример, който исках да дам, как в България има отрицателна лихва по депозитите, но тя е скрита, т.е. не е обявена пряко от банките. Примерът е следния, може би е по-лесен, тъй като с депозит, ако вземем от 1000 лева, какъвто е, може би, така, сумата, която се приема от някои банки за откриване на депозит, но и за по-лесно изчисление, ако приемем, че лихвеният процент е 0,1 от процента, това означава, че лихвата върху този депозит 1000 лева е 1 лев. Като имаме предвид, че имаме данък върху лихвата от 8%, лихвата, която получаваме по депозита ни след една година е 92 стотинки. Тоест, ако вложим сега 1000 лева, след една година получаваме 1000 лева и 92 стотинки. Но трябва да... тук е всъщност и скритият... тук е заровено кучето, както се казва. Ако имаме такса по обслужване на тази спестовна сметка, която дори да е в порядъка на 2 лева, някои банки са въвели такса по-висока за обслужване, то в края на годината получаваме сума по спестяванията в размер на 998 лева и 92 стотинки. Тоест 1000 лева са станали по-малко от 1000 в края на годината, след като сме имали и такса по обслужване на сметката, за да се компенсира тази такса, която ако е в порядъка на 2 лева или 5 лева, например, при сума от 1000 лева трябва да имаме лихвен процент по депозитите в порядъка на 3, 4, 5, но това в момента не го виждаме, тъй като са рекордно ниски депозитите в нашата банкова система. И тук избягването на тази скрита такса, скрита отрицателна лихва по депозитите в България може да се случи чрез просто пренасочване на свободните средства по други форми на спестявания. Било то инвестиции на фондовата борса, взаимни фондове или нещо друго, което всъщност би ни преориентирало към избягване на тази скрита такса. Истина интересна тема, която надявам се да е била интересна и да е била достатъчно задълбочено разгледана. Ако пък все пак нещо съм пропуснал или искате да споделите и да коментирате, пишете ми на имейла в InvestorBG. Следващата видеолекция «Сценарии за бъдещето на Европа и България в средата на турбулентна икономика» ще представи Ивайло Лаков, водещ на всекидневното предаване «Светът е бизнес» и съботния обзор «Клуб Инвестор» по Bloomberg TV България. Изпращайте въпроси на 15 години @investor.bg до 15 юли.